Иван и стоическото изкуство да живееш в модерния свят. Стоицизмът, философия, родена в Древна Гърция, изглежда като далечен и мрачен спомен в съвременния свят на технологии, социални мрежи и бързина. Но в днешната динамична и често хаотична реалност тя има безценни уроци за всеки, който се чувства объркан или претоварен от съвременния живот. Това е историята на Иван, 30-годишен мъж, работещ в голяма IT компания. Неговият живот на пръв поглед изглежда успешен, добра кариера, стабилна заплата, социален живот. Но под повърхността на този успех се крие умора, стрес и едно чувство на празнота. Всеки ден е неизпълнен с крайни срокове, непрекъснати известия на телефона, срещи, доклади и социални събития, които просто изцеждат енергията му. Сякаш животът му се движи с такава скорост, че той не може да намери време да спре и да се замисли на къде отива. Срещата с стоицизма. Промяната започва. В една сряда, когато се чувства особено претоварен, Иван случайно попада на статия за стоицизма. Тази философия, проповядваща спокойствие и вътрешна устойчивост, се оказва като глътка свеж въздух за него. Той решава да проучи повече. Стоицизмът, както открива Иван, учи, че външният свят е извън наш контрол, но ние винаги можем да контролираме как реагираме на него. Тази мисъл му се струва революционна в своята простота. Всичко, което се случва около мен, имейлите, мненията на колегите, стресът от крайните срокове, не е нещо, което мога да контролирам, мисли си Иван, но мога да контролирам как аз възприемам тези неща и как реагирам на тях. С този новооткрит подход, Иван решава да започне малка промяна в живота си. Вечер, вместо да си пуска порно или да скролва безкрайно в социалните мрежи, той сяда и започва да чете трудовете на Марк Аврелий, Сенека и Епиктет, известни стоици. Практиката на стоицизма. Първи стъпки. На следващия ден Иван получава поредния критичен имейл от шефа си. Имейл, който обикновено би го изнервил и напрегнал. Този път обаче той спира за момент и си спомня какво е научил от стоиците. Не е важно какво ми казват, а как аз избирам да реагирам. Той поема дълбоко дъх и вместо да отвърне с раздразнение или страх, Иван отговаря спокойно и професионално. Тази малка победа му носи ново усещане за контрол над себе си. За първи път от дълго време Иван се чувства спокоен сред хаоса. Негативна визуализация. Изкуството да оценяваш това, което имаш. Един от най-важните стоически похвати, които Иван започва да прилага, е негативната визуализация. Практика, при която човек си представя загубата на нещата, които притежава, за да осъзнае истинската им стойност. Иван прекарва вечерите, мислейки как би изглеждал животът му, ако загуби здравето си, работата си или близките си. Тази практика не го депресира, както би си помислил някой външен наблюдател, а напротив, тя го кара да изпита дълбока благодарност за това, което има. Той осъзнава, че много често е приемал тези неща за даденост, без да оценява истинската им стойност. Урокът на Марк Аврелий. Сутрешната дисциплина. Един от основните принципи на Марк Аврелий е, че човек трябва да става рано и да се посвети на своите задължения, без да се поддава на мързел или отлагане. Иван решава да приложи този принцип на практика. Вече не проверява телефона си веднага след ставане и не отлага тренировки. Той се научава да се събужда рано и да започва деня с тишина, няколко минути медитация, размисъл или четене. Тази сутрешна дисциплина му носи ново усещане за контрол над деня. Въпреки че графикът му остава натоварен, Иван вече не се чувства като пленник на собствения си живот. Той има време да мисли, да диша и да планира. И най-вече да не бъде реактивен на всяко предизвикателство, а да действа с яснота и спокойствие. Отношението към приятелствата, приемане и отстъпление. Иван също започва да преразглежда взаимоотношенията си. Забелязва, че много от приятелите му живеят по инерция, обсебени от материални цели, без да се замислят за по-дълбоките аспекти на живота. Докато преди това би се ядосал или разочаровал от техните нагласи, сега той подхожда с разбиране. Иван осъзнава, че не може да контролира поведението или мисленето на другите. Стоицизмът го учи да приема хората такива каквито са, без да се опитва да ги променя. Той започва да прекарва по-малко време с приятели, които го натоварват, и повече време в саморефлексия или разговори с хора, които споделят неговите ценности. Моментите на провал. Състрадание към себе си. Въпреки всичките си усилия,
Иван не е перфектен. Има дни, когато пропуска сутрешната си рутина или се разсейва с незначителни задачи. Понякога се връща към старите си навици на тревожност или отлагане. Но за разлика от преди, той не се самообвинява. Стоицизмът го е научил на състрадание към себе си. Иван разбира, че провалите не са причина за срам, а възможности за учене и растеж. Както казва Епиктет, не това, което се случва с нас, ни прави нещастни, а нашето мнение за него. Иван прилага този принцип и към себе си. Когато не успява да спази целите си, той не се самобичува, а си позволява да се учи от грешките си. Заключение. Осъзнатостта като спасение в съвременния свят. С времето Иван не само усъвършенства своята способност да управлява емоциите и реакциите си, но и развива ново разбиране за света и себе си. Светът около него не се променя. Колите все още задръстват улиците, имейлите продължават да пристигат, социалните мрежи го примамват, но Иван вече не е същия човек. Той е открил един вътрешен мир, който му помага да живее с повече яснота и осъзнатост. Стоицизмът му дава не само спокойствие, но и цел. Иван се научава да живее в настоящето, без да бъде обсебен от миналото или бъдещето. Чрез своето пътешествие Иван ни демонстрира важен урок за съвременния живот. В свят, изпълнен с постоянен шум, объркване и непрестанен стремеж към външни постижения, можем да намерим устойчивост, ако се обърнем навътре към себе си. Докато всеки ден е пълен с безброй предизвикателства, крайни срокове, социални очаквания, технологични разсейвания и лични амбиции, истинската сила идва не от контрола върху външния свят, а от контрола върху нашите мисли и емоции. Иван ни показва, че независимо колко хаотично и напрегнато е ежедневието, ако се научим да управляваме вътрешния си свят, можем да намерим спокойствие дори в най-турбулентните моменти. Стоицизмът ни учи, че външните обстоятелства са извън нашия контрол, но нашите реакции към тях са напълно в наши ръце. Иван осъзнава, че никой не може да ни отнеме вътрешното равновесие, освен ако сами не го позволим. Независимо дали става въпрос за стресираща ситуация на работа, конфликт в личния живот или просто усещане за претовареност от информационния поток, стоическите принципи му помагат да поддържа баланс и яснота. Вместо да се оставя на паника, страх или гняв, той открива начин да живее в настоящето, съсредоточен върху това, което може да контролира – своите мисли, действия и нагласи. Иван ни вдъхновява с примера си, че щастието и спокойствието не зависят от това колко успешни сме в кариерата или колко материални неща притежаваме. Те са плод на вътрешна работа и осъзнато отношение към света. Дори в свят, който ни тласка към непрекъсната активност, можем да създадем пространство за рефлексия и духовен растеж. Това пространство ни помага да се освободим от ненужните притеснения и да се фокусираме върху истински важните неща – нашите ценности, връзките с близките и личното развитие. Това, което Иван е научил, е, че спокойствието не е липса на трудности, а способността да се запази яснота и хладнокръвие въпреки тях. Дори когато всичко около него изглежда хаотично, той вече не е същия човек. С всяка крачка напред в своето стоическо пътуване, той доказва, че можем да намерим сила и устойчивост. Стига да се научим да управляваме вътрешния си свят. И в крайна сметка, това е ключът към истинската свобода. Свободата от страха, тревожността и хаоса, който често ни завладява в съвременния свят. Ако това видео ви е вдъхновило или ви е дало нови идеи за по-спокоен и осъзнат живот, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, за да получавате известия за новите ни видеа. С вашата подкрепа ще продължим да създаваме съдържание, което ви помага да намерите баланс в ежедневието и да растете като личности. Ако харесвате нашата работа, дайте ни палец нагоре и споделете видеото с приятели.